Здравейте от мен Лора. И от мен Стоян. Сега ще ви представим един много интересни сладки с какао. Прекрасни са, вълшебни наистина, а пък и се правят толкова лесно. Да, на базата на маслено тесто са. Сухите съставки, брашно, какао, бакпове за набухвател и щипка сол. Така за баланс. Маслено тесто може да се направи по много начини, но двата основни са. В единия случай маслото е студено, а в другия топло. На стайна температура всъщност, исках да кажа. Това е такова. Точно. Тесто с текстурата на мокър пясък, разделям го на две и го оформям като фитил. След това прибирам в хладилник да стегне, поне за 2 часа. Тестото вече е стегнало, режем го на едкия парчета. И после в ето тези формички ще го сложим и с лъжички ще направим въбнатина. Тя ще ни е нужна после за нещо много сладко и вкусно. Сладки са с странна форма, но пък са толкова ароматни и вкусни. Запъваме вдъбнатините с глазура. Държахме пакетчето в гореща вода 10 минути и отгоре декорация. Каквато пожелаем. Каква пожелахме? Цели орехи и декорация. Много симпатични топчета. Сега ще поръсиш. Шоколадовите ли с тези? Да. Добре. Ако искаш и други, може каквото кажеш, но конфетите. Смятам, че ще е много симпатично ето така. Конфетите.